Добър вечер! През следващото денонощие ще има временни разкъсвания на облачността, но през деня на места в Западна България отново ще превали дъжд в планините сняг. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса. В Североизточна България по високите полета ще се образува слана. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще е предимно слаб. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца. Над масивите от Западна България ще превали дъжд, а над 1800 метра сняг ще духа до умерен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 6 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров облачността ще остане значителна, но само на места в планинските и югозападните райони ще превали слаб дъжд. Валежи ще има в много райони на Украина, на британските острови, във Франция и западното Средиземноморие. Ще се заоблачи над Италия, но ще е без валежи. Циклон в център над Северна Европа ще определя слънчевото време над Скандинавския полуостров, Прибалтика и по-голямата част от Централна Европа. У нас в сряда слаби превалявания ще има главно в източната половина от страната и в планините. Дневните температури ще се повишат. В четвъртък и петък отново се очакват валежи на повече места и по-съществени през втория ден. Вятърът ще бъде от северо-исток и температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!